На сцената двама от най-обсъжданите и нестандартни участници в X-Factor. С едно невероятно парче на Depeche Mode посрещнете неземните Джейсън Брат Льюис и Стела! Стела и Джейсън, избора на парче, това е един хим, Person of Jesus на Depeche Mode. Парче, което ако няма характер и ако не се изпее с пауър и с енергия, то просто звучи смешно и нелепо. Аз съм виновна, знам. Окей. Не, става просто за вината. Че съм се научила текст и не знам как върви тъпата мелодия, разбираш ли? Твоята задача е да научиш 5 реда. Да, знам. И 3 тона. След това е някаква излагация. Отивате се в хотела и го репетирате до дупка, разбираш ли? Това трябва да стане. Иначе звучи като някаква приспивна песен. Това е да пееш малко дяволи. Няма чувство в това парче, няма никаква енергия. В смисъл, това, което чух днес на сцената, въобще не ми хареса. Парче ще стане мега. Мега ще стане. Стела е малко отчаяна, защото не си знае репликите, на голяма работа. Така, в момента пее като и аз съм та, която разваля тъпата песен, разбираш ли? Аз не искам теб да те провалям. И се надявам да си взели поука и да се получи добре на самия лайф. Хайде де, моля се заради мене, хайде де. Хайде, готови ли си, стегли се, 3, 2, 1. We're gonna do it! Дами и господа, Стела и Джейсън Брат Льюис. Telephone, leave for the receiver, I make you a believer. Takes a convince, put me to the test. Things in your chest, you need to confess. I will deliver you, no, I'm forgiven. Reach out and touch me. Вашите силни аплодисменти за Джейсън и Стела! Уважаемо жюри, нека да чуем вашето мнение за това изпълнение. Мага! Джейсън! Днеска имаш празник, знаеш ли? Знам, Мага, това всеки ден. Не, не. Днеска ти е специален ден, специална вечер, защото аз харесах как пееш. Благодаря. И Стела беше добре, изобщо цялата тази история на сцената ми хареса. Айде! Беше много ексцентрично, много ми хареса. Двамата се допълвахте взаимно през цялото време. И определено ви давам кредит за старанието, за вниманието, когато трябва да пеете вярно, и за цялостната визия. Поздравления! Благодаря.
Благодаря, Мария. За мен тази вечер при вас визуалното изкуство работи, но аудиоизкуството не толкова. А парчето ви отива, обаче най-важното е, че двама изтрещалника се намериха. Поздравление за мултимедията, сценографията, въобще цялото ви поведение беше супер. Аз не мога да разбера защо в България трябва да се крещи или да се говори по-остро, за да почне да се случват нещата. Специално към тебе, Стела. Специално към тебе, Стела, знаеш, че ти бях много ядосан на репетициите. Но да. Ти имаше късмет, че ето с този силен играч направи дует тая вечер. Просто Джейсън. Благодаря си, Джейсън. Благодаря, благодаря. Благодаря ти, Стела. Благодаря. Уважаеми зрители, подсещам ви, че линиите са отворени. Подкрепете Стела или Джейсън, или пък и двамата на телефонните номера, които виждате изписани на екрана. Напомням ви, че само вашите гласове могат да ги спасят от елиминациите утре вечер. Чао за сега, ще се видим след малко.